жива на всяка болка, втътена на всеки страх. Виждаме брилянти, мрака да блестя. И дори лъжите в мрака да ни обсаждат, да крещят. Те са просто вятър, няма да ни победят. Огън сме, чрез духа, искра сме, край на нощта. Избрани сме да победим и като брилянти мрака да блести. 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 Всяко зло ще коленичи, всеки демон ще се спре. Дори и планините пред нас ще станат на поле. Всяко зло ще коленичи, всеки демон ще се спре. Дори и планините пред нас ще станат на поле. Огън сме, чрез духа, мрака да блести, мрака да блести, мрака да блести, мрака да блести. Величаем те, Господи, и с вяра изповядваме. Страхът надвива много други, но в нас живее духа, че с любовта му ще победим, до край чрез Бога ще усвоим. Страхът на Биле и много други, но в нас живее духа, че с любовта му ще победим, до край чрез Бога ще усвоим. До край чрез Бога ще усвоим. Устоим! Огън сме, чрез духа, искра сме, край на нощта. Избрани сме да победим и като брилянти, и като брилянти, и като брилянти, и като брилянти. Мрака да блести, мрака да блести, мрака да блести, мрака да блести, мрака да блести. Величаем те, Господи, Боже наш, величаем те, Господи, няма друг като Тебе, няма друг като Тебе, Господи, пълен с любов, с милост и с святост, прославяме Те днес, Господи Боже. С радост и пеем от сърце за Божията вярност. Спаси ни от страха, разкара вината. Щом Бог е откъм нас, не ще се похватим. Кой е като Бог, кой е като Бог? Ей! Кой е като Бог, кой е като Бог? Няма никой. Вървим напред, от сила в сила, не слаби, силни сме, чрез Неговата милост и
те, Господ Бог. Със сила облечен е Той, със слава облечен е Той. Свят е Господ Бог. Със сила облечен е Той, със слава облечен е Той. Господи Боже наш. Прославяме те, Господи Боже наш. Господи, толкова често казваме: свят си, облечен си в слава, всемогъщ си, велик си. Толкова малко от Тебе разбираме, Господи. Толкова лесно говорим за Теб, сякаш си ни напълно ясен, сякаш сме вникнали в Теб, проникнали сме в ума Ти, в сърцето Ти, сякаш те разбираме. Господи, Ти си вечен, а ние, Господи, сме просто хора. И аз Ти благодаря, Господи Боже, че си личен Бог. Господи, за това, че въпреки, че си вечен Създател, въпреки че, Господи, както пише в Словото Ти, събираш океаните в шепата си. Тая същата шепа, Господи, ни извайва, променя, води. Слава, Господи, че си Бог на цялата вселена и мой личен Бог. Велико е това Слово, велико е тая, Господи, тайна, и аз не я разбирам напълно. Господи, не мога да Те проумея напълно, и цялата вечност няма да мога, но Те моля, Господи, открий ни се днес. Една малка частичка от Себе си, открий ни днес. За да можем, когато пеем думите на тая песен, която сега ще изпеем, до Бога познати, Господи Боже, да ги пеем с ново разбиране. Да ги пеем, Господи Боже, докоснали се до Тебе, да ги пеем, докоснали се до лицето Ти, до сърцето Ти, да ги пеем, Господи Боже, увеличи ли малко степента, в която Те познаваме. Открий ни се, Господи! Открий ни се, Господи Боже! Открий ни се, Господи! Докато Те хвалим, обитавай в хвалението ни със силата на Святия си Дух. Докато Ти се покланяме, изцелявай ни, насърчавай ни, изпълвай ни, Душе Святи, чакаме Те! Чакаме Те, Душе Святи! Работи, обичаме Те! Господи, сега се молим, молим се сега, Господи, това, което да направиш, и да отнемеш страха ни, Господи. Да ни дадеш вяра, да ни дадеш мир. Господи Боже, се връщаме към онази великолепна история. От Евангелията, Господи, в която Ти спеше насред една буря. Научи ни, Господи, така да сме вкоренени в любовта на нашия Небесен Отец, че и ние да спим насред бурята. Защото Он е, който може да легне и да спи, когато вълните са живото застрашаващи, когато вятъра изглежда, че ще преобърне лодката. Той, Господи, има мир. Той е вкоренен в силата на Небесния Бог. И аз Те моля, Господи Боже, да не забравяме, че ония вълни
И ония ветрове загубиха силата си пред Тебе. Това не значи, че ще окрутяваш всички проблеми в живота ни. Това не значи, че ще окрутиш всички вълни и ще минат всички напасти. Но това значи, че никой не може да ни измъкне от великата Ти ръка. Затова Те молим днес, Господи, насред многото послания, мисли и думи, които изплъват умовете ни, насред шума, който, Господи, е непрестанен, да дойде тишина. И ние да се срещнем с Тебе лице в лице, както пророк Илия, когато мине земетръса и вятъра и огъня, да настане тишина. И в тая тишина да дойде Твоя тих глас в душите ни и да чуем: не се страхувай, поклони ми се. Не се страхувай, поклони ми се. Молим Те за Твоята тишина, Господи Боже наш. Тишина.
да затихнат и бурите, Господи Боже, да се предадат, за да можем, Господи, да живеем в мир с Теб, дълбоко скрити в сърцето Ти, дълбоко скрити в сърцето Ти. Молим Те, Господи, подействай с сила и с любов в нас. Молим Те, Господи Боже наш. Ветровете ще затихнат, бурята ще спре в миг и морето ще притихне, що му заповядаш Ти. Ветрове ще спре в миг и морето ще притихне и на Твоя мир. И остава тишина, създателя на живота и възстановителя на живота. И Те молим, Господи, научи ни да Ти се покланяме. Научи ни да Те търсим. Научи ни да се докосваме до сърцето Ти. Моля Те, Господи, купнеем за Тебе. Купнеем за Тебе. Ветровете ще затихнат. Хайде, Господи, работи! Бурята ще спре в миг и море. Хайде, Исусе, работи! Ще притихне, темим заповядаш Ти. Ветровете ще затихнат, бурята ще спре в миг и морето ще притихне и на Твоя мир. Величаем Те, Господи, Ти се покланяме заради добрината Ти, заради верността Ти. Те молим да продължиш да ни говориш. Да продължиш да ни говориш, Господи Боже наш, с силата и славата Си, с нежността на Своето Дух, Господи Боже. Господи, разстоянието никога не е било пречка за Теб. Къде се намираме, в какво се намираме, никога не е било за Тебе преграда или препятствие, за да стигнеш до нас. Нищо от това, което се е променило в живота ни през последните две и малко седмици, Господи, нищо от това не е пречка за Твоето действие в живота ни. Нито е застанала преграда пред Теб, та да спреш да изцеляваш, да спреш да вдъхновяваш, да спреш да носиш мир, да носиш мъдрост в живота ни, да даваш поука, вдъхновение, живот. Господи, аз Ти благодаря, че това е време на спасение, това е време на обновяване, време, в което можем да осмислим къде се намираме, на какво сме се отдали, кое ценим, какво сме сбъркали до тук, какво можем да променим и е добре да променим за напред. Господи, благодаря Ти.
че във време на криза, изолация, във време на притеснение и несигурност, всъщност осъзнаваме кое е истински сигурното в живота. И това си ти. Онзи, на който можем винаги да разчитаме, онзи, който пожертва себе си преди дори да го познаваме, във време, в което нямаше толкова много от удобствата, на които днес се радваме, макар и лишени от други. Господи, благодаря ти, че в това време, в което живеем, ти оставаш верен и твоята слава и твоята сила е на нашето разположение, не по-малко, отколкото преди. Дори да си призная, може би при много повече, защото днес с много по-ясно съзнание идваме към теб, със съзнание на смирение, на ограниченост, осъзнавайки своята всъщност ограниченост, неспособност, несигурност. Господи, ето ни в Твоето присъствие, в този момент или във всеки друг момент, в който можем ще се върнем към записа на това събиране. Събиране, което не е се изразява в едно място, но в сърца събрани заедно, умове събрани заедно, очи вперени, не толкова към тази посока, колкото към Тебе. И аз те моля с духа си, с славата и силата си да дойдеш върху всеки от нас, да стигнеш там, където се намираме физически, в дома ни или в живота ни. Нека Твоето действие донесе промяна, нека Твоето действие премахне страхове и притеснения, нека не спира Твоето изцелително действие в душите и телата ни. Господи, нека не спираме и ние да търсим Теб, дори с още по-голяма сила, още по-голяма ревност, още по-голяма вярност да търсим лицето Ти. Да сме готови за промяна, да сме готови да се откажем, да сме готови да направим крачка напред, да жертваме, да помислим за други, да се помолим за онзи, който е далеч и който е в нужда. Господи, да не се оплакваме, а да търсим в молитва решение. Господи, благославяме Те в този момент сега, пейки на Теб, възхвалявайки Твоето велико и славно име, Господи, Спасителю наш, Исусе Христе, на Тебе издигаме слава и величие, пеем хваление. Настава тишина, всичко се покланя на Тебе, Господи Христе. И настава тишина, всичко се покланя на Тебе, Господи Христе. И настава тишина, всичко се похваля на Тебе, Господи Христе. И настава тишина, всичко се похваля на Тебе, Господи Христе. Кланяме Ти се наистина. И всички заедно казахме: Амин. Благословен да бъде Господ Бог. Навика е голямо нещо. Радвам се, че ме виждате. Надявам се да сте добре по домовете си. Ако не сте добре, напомням ви. В Кръстопът имаме вече създадена относително строена система за подкрепа, така че ако някой около вас има нужда, каквато и да е тя, от продукти, от подкрепа, финансова, молитвена, каквато и да е тя, просто моля ви, намерете начин да стигне до нас тази информация. Има екип от доброволци в църквата, които са готови да разнасят
продукти, ако е необходимо, да подкрепят, да оправят, каквото трябва, ще правим. Просто имайте го предвид това нещо, казвам го още в началото, ще го кажа и накрая. Интересно време за проповядване е това. Време, в което проповедниците, вместо в очите на хората, които ги слушат, трябва да зяпат в обективите на камери и да се опитват със същия ентусиазъм да откликват. Аз, слава Богу, имам някои чифта очи тук вдясно, ако от време на време губя фокус от вашите очи, да знаете, че гледам в истински други очи, които ми дават, вдъхновение, подкрепа, морална, психологическа, духовна и всякак. Те пляскат, вие не ги чувате, но те пляскат. Така, понеже днес всичко трябва да е подредено, и момчетата, които правиха новия стрим, ми казаха, че няма как да не им подам заглавие предварително на проповед и текстове. Така че да знаете, подал съм всичко предварително, имам дори заглавие на проповедта си. И заглавието на проповедта ми е следното. Исус Христос, луд, лъжец или спасител? Исус Христос, две точки, луд, запетая, лъжец или спасител. Не знам дали момчета са сложили двете точки на екрана, но са важни. Тире са сложили, добре, окей. Няма проблем. Става. Тая гледна точка става. Много се чудих за какво да проповядвам, приятели. Имам чувство, че за каквото и да си говорим, все ще е важно, все критично, все ключово, все в тия моменти, как да кажа, имаме нужда и от надежда, пък имаме нужда и да си напомним за това да обичаме, да не се затваряме в себе си, в егоистичните си така тревоги. Имаме нужда от много неща. И аз се попитах, добре де, и така и в молитва попитах Бога, добре, кое е най-важното нещо, което трябва да си напомним? Ако има едно нещо най-важно в тази ситуация, кое е важно да не забравяме? Кое е важно да не забравяме? Е, си дадам сметка, че е важно да не забравяме, ако има нещо, което винаги да помним, защото ни е заръчено и към него винаги да се стремим. Това е познаването, придобиването, улавянето на нашия Господ Исус Христос. Интересна религия е християнство, да ви кажа. Много хора в света днес, който живеем, особено в нашето време, то много прилича на времето първи век. Тогава имало много религии. И общо взето всеки се вярва в каквото си поиска. На нас, християните, това не ни е много приятно. Обаче светът днес, в който живеем, не му пука дали ни е приятно. Той твърди следното. Всички основни религии се разминават на повърхността, но в сърцевината си те са едни и същи. Светът това го обобщава в изречението, вярвай в каквото искаш, все ще отидеш на едно и също място. Всеки има право да си вярва в каквото желае, неговата вяра си е правилна и вие, християните, сте едни арогантни човешки същества, които по някаква причина имате, претенцията да сте прави. Разбира, същата претенция имат всички монотеистични религии, исляма, юдаизма и така нататък, т.е. не сме единствени с претенция, ми е мисълта. Но днешният така плуралистичен свят, свят, който е важно всеки да си има неговите ценности, много се сърди от тая работа. Обаче, знаете ли, истината е точно обратната, че всички основни религии си приличат само на повърхността, но в сърцевината си те са коренно различни и противоположни. И това е много важно да го разбираме. Когато някой ни каже, видиш ли, всички религии са еднакви, да му се усмихнем и да кажем, така ти изглежда, защото драскаш по повърхността им, а не си влязал на дълбокото. И когато влезеш на дълбокото, ще видиш, че ако кажеш това на будист, той ще бъде много ядосан. Ще видиш, че ако го кажеш на християнин, той понеже е свят човек, няма да се ядоса, но ще му стане неприятно. Ако кажеш на мюсюлманин в една определена част на света, ще е последното, което ще кажеш. Може би последното ще е моля не, но преди това ще си казал това. Знаете ли обаче кое отличава християнството? Говоря вече, както каза апостол Павел, по-човешки. Много, две неща го отличават християнството. Първото, за което няма много да ви говоря, просто е така за общата култура, както се казва, е, че за разлика от всички други религии, които се основават на учения, будизъм, хиндуизъм, това са едни учения. Исляма е също така. Пророк Мохамед получил видение на база, на което направил учение. Получил прозрение на база, на което направил учение.
с истинско вдъхновение. Няма да почвам. Защото последния път, който почнах с тази рима, написахме поема с тинейджерите, която е дълга 12 минути. Оказва се, че много неща завършат на ение в българския език. Може вкъщи да се опитате си ги откриете, без да се повторят. И всъщност, приятели, за разлика от всички тези други религии, християнството стъпва, знаете ли на какво? На исторически събития. Тоест, да обориш учение е много трудно. Защо? Ми защото, ако аз ви кажа всички сме в Бога, или Бог е във всичко, това всеки си го разбира по свой собствен начин. И в известен смисъл всички ще сме си прави. Ето, Венци може да го разбере, че Бог е в кактуса му, или в котката му, нали? Или в децата му, или в кухненските му тенджери. И в известен смисъл, понеже това е едно учение, той ще има право да си го развие и да си го вярва. Много лесно обаче се опровергават исторически събития. Много, и всъщност християнската вяра от всички вери по света е най-уязвимата. На практика. Защо? Защото тя казва, случили се и тези неща на база, на които ние сме християни. И ако те не са се случили, ние сме най-глупавите хора на света. Това е всъщност християнската вяра. За разлика от всички останали, които се базират на някакви конкретни учения. В християнска вяра също има учения, приятели. Те са пряко обаче свързани с конкретни моменти в историята, с конкретни личности в историята. Натрупани. И то с не просто с една конкретна личност, която получва откровение от някого, на база на което после строим цялото учение. Не, не. С стотици, дори хиляди конкретни личности, чието събития, живот вървят в една и съща посока. Това е първото нещо, което прави християнството различно. Че всъщност тя е най-уязвимата религия, тя много бързо, но изглежда много бързо опровергаема. Обаче, ако се замислим онова, което е в сърцевината на християнството, онова историческо нещо, случката, заради която има християнство, е една много интересна случка. Възкресението на един човек от мъртвите. Ние всъщност вярваме, че някога преди един точно определен период от време в историята, това са 2000 и малко години, един човек е умрял и умирайки е възкръснал от мъртвите. И именно в това единствено събитие ние вярваме и основава цялата вяра. В този смисъл, към всички приятели, които ни гледат, кои има такива, разбира се, които много искат да опровергаят и да смачкат християнската вяра, много е лесно, приятели, единственото, което трябва да докажете, че Христос не е възкръснал от смъртта. Супер, просто е. Желая ви успех. Така че всъщност ключовото и второто, което отделя християнството от всички останали религии и в това, по което то се отличава от тях, е всъщност онзи, който го създава. Ние много обичаме да го слагаме Исус Христос в едни списъци. Като бях в пети клас, за първ път открих тая работа. Бях скандализиран от една книга, която казва 100 най-велики личности в историята. Аз понеже се черкувах вече тогава и мама ме водеше на неделно училище в пети клас, от малък съм добро момче и отваряйки книгата 100 най-велики личности в историята, очаквам на кого мислите на първа страница. Исус Христос, нали? Личност, историческа и така. Кого мислите, че виждам на първа страница? Мохамед. Да ви кажа, религиозните ми чувства се нараниха. Пострадаха много. Бях обиден. Защо? И обяснението на авторите на съответната книга беше, че Мохамед, за разлика от Христос, също има голямо духовно влияние. Но за разлика от него, Мохамед има и териториални завоевания. Това дума не мога да кажа. Териториални завоевания. И по тази причина го турваме номер едно, защото видиш ли, Христос единствено и само е проповядвал, а не е мушкал с меча и колил и изнасилвал. Виждам някаква логика, но далечна. Чужда. Но ние като цяло обичаме да слагаме Христос в едни списъци.
100 най-велики личности и правим му услуга, разбирате ли, защото иначе не бихме, но няма как да не обидим половината от купувачите, читателите, да не си бъде да си купат книгата. Все пак е вътре, момчета. Обичаме да го ставаме в списъците с най-великите духовни учители. Да бе, Буда, Мохамед, той е на ръба, защото е правил лоши неща, но влиятелен е. Исус, разбира се, духовен, морален учител. Та ми си иска днес да погледнем заедно с Христос към, заедно към Христос, особено обаче с три групи хора. С три групи слушатели. Първата група, това са онези, които го следват ежедневно. Повечето от нас, вярвам, които гледаме в екраните си. Които купнеят да го познават повече, които не само вярват, че той е, който е казал, че е Господ и Спасител и възкръснал от смъртта. Те не просто вярват в историческите факти, но те вярват в това, че той и днес работи в живота им и е техен Господ, личен и Спасител. Втората група хора са онези, които са го познавали някога, но днес по една или друга причина се чувстват далеч от него. Разочаровани, бъркани, огорчени, отхвърлени, може би. И третата група хора, това е групата на търсещите, на чудещите се и дори на ядосващите се на нашата християнска арогантност, че твърдим, че разбирате ли, ние сме единствено правите. Днес, приятели, ми се иска да погледнем към този човек Исус Христос. И ми се иска да погледнем към нещата, които той казва, нещата, които той прави. И най-вече към едни 7 пъти, описани в Евангелието на Йоан. 7 неща, които този Христос казва за себе си. Така че направо без това, което ще откриете, между другото, в неговите думи, е нещо много интересно. Всеки път, когато Христос казва нещо за себе си, за това кой той е, той дава един призив към действие на онези, които го слушат и едно обещание за онези, които изпълнят призива за действие. Изключително интересно е това. Така че направо без повече забавяне се отправяме към текстовете, които днес ще четем. Първи от тях е в Йоан 6 глава. 7 пъти, в които Исус казва аз съм. Първият път Исус им рече: аз съм хляба на живота. Този, който идва при мен, няма да огладнее. И който вярва в мен, никога няма да ожеднее. Аз съм хляба на живота. Сега за да разберете какво значи тия думи за древните слушатели, за ония, които първи са чели този текст, за ония, които са чули думите на самия Христос. Трябва да видите малко по-широчко текста и да, там ще разберете, че Исус сравнява себе си с един много специален хляб. Когато еврейския народ много преди Христос излиза от Египет и върви в пустинята, те нямат как да съдят, нямат какво да ядат и тогава Господ им праща хляб от небето, манната. И тая манна ги храни, това е небесен хляб, чудотворен, свръхестествен хляб. И този хляб им дава възможност да живеят. Изцяло зависими от Бога. И Христос казва: аз съм хляба на живота. И казвайки го, той ядосва огромна част от слушателите си. Особено онези с по-религиозни чувства. Исус беше нещо като съставител на модерни сборници за велики личности. Той имаше тенденцията да обижда религиозните чувства на хората, които го слушат. Да кажеш в онова време, че си хляба на живота и да се сравниш и да кажеш, че си по-велик от онава манна, на практика означава, че си нещо средно между крайен еретик и леко луд човек, защото ти обявяваш себе си за Бог. Обаче, това е първото нещо, което Христос казва за себе си. Аз съм хляба на живота. Какво значи това хляба за живота? Това означава, че всъщност той казва на хората, които го слушат и вярваме на нас днес, че той е онова нещо, което ако ние ядем, приемем, получаваме живота. Онова нещо, което ако ние ядем, приемем, получаваме живота. Всъщност Христос е насищането на всичките ни духовни търсения. Това казва той за себе си. Аз съм насищането на всичките ви духовни търсения.
насищането на духовния ни глад. И ние живеем в свят, който е духовно гладен. Хората са изпосталели. Нещо като в концлагер съществуват, само че духовете им. Броят им се ребрата, като ги погледнеш. Духовните им ребра. И това може да се види по отчаянието им, това може да се види по незадоволеността им, това може да се види по вечния им глад за още. Защото истински щастливият човек е задоволен човек. Изпълнен човек. Спокоен човек. Ако има нещо, което липсва на нашия свят, това е спокойствие и мир и насищане. И Христос поглежда слушателите и си казва: аз съм хляба на живота, аз съм онзи, който ще ви насити, и онзи, който ме яде от мен, ето го призива. Аз съм хляба. Онзи, който приеме тези мои думи и яде от мен, т.е. приеме и мен, в живота си няма вече да огладнее. Ето го и обещанието. Казах ви на всичките 7 пъти, в които Христос казва: аз съм, дава призив и след това дава обещание. Обещанието, приятели, е, че онези, които вярват в Христос, няма да огладнеят вече духовно. Те ще бъдат наситени до века. И не само това, но в известен смисъл Христос, казвайки: аз съм хляба на живота, загатва и за едно обещание, което след това разкрива повече, че ония, които приемат този хляб, ще имат живот винаги. Но затова след малко. Второто нещо, което Христос казва за себе си, в Йоан 8 глава, 12 и 13 стих, е: аз съм светлината на света. За онези от вас, които от третата група хора, търсещите, чудещите се, или слагащите Исус в списъка с велики морални учители, не знам дали започва да ви става странно, би следвало. Който ме следва, казва Исус, ето отново призива за действие, няма да ходи в тъмнина, но ще има светлината на живота. И обещанието. Христос казва: аз съм светлината на света. За неговите слушатели това изказване е направо граничещо с скандала. Защото всъщност той им казва: ако не познавате мен, ако не следвате мен, вие сте слепи. Не виждате. Защото какъв е човек в тъмнината? Човек в тъмнината не вижда. Сляп. И когато Христос казва: аз съм светлината на света, той има предвид едно нещо. Че който го следва, ще вижда. Който не го следва, няма да вижда. Доста претенциозно изказване, бих казал. То веднага предизвиква реакцията на неговите слушатели. На религиозните от тях. Те казват, фарисеите, това е една юдейска религиозна секта, за тези от вас, които чуват за първ път тая дума: ти сам свидетелстваш за себе си, твоето свидетелство не е истинско. Те казват същото, което нашия свят би казал, ако водопроводчик от Перник дойде, е тук на тоя амвон, и каже: аз съм светлината на света, който ме следва няма да живее в тъмнина. Ще вижда. Петър, водопроводчика от Перник, на този амвон, е равен на Исус Йешуа, което е като Петър име, често срещано. Йешуа, дърводелеца от Назарет в храма. Това, което слушателите му чуват и виждат, плюс-минус едни чудеса и знамения, но това са други неща. Между другото, един от любимите ми така коментари в защита на вярата. Ако не сте гледали, препоръчвам ви една лекция на Тим Келър. Тим Келър е един великолепен апологет и пастор на църква в Манхатън, който говори пред Google, пред служителите на Google, за това има ли смисъл във вярата в Бога. И един човек застана пред него и му каза: добре, окей, някой си там дърводелец преди 2000 години е казал: вярвайте в мене, аз съм Бог. Ми ето аз тук пред днеска ти казвам: вярвай в мене, бе, аз съм Бог. И при което Тим Келър се усмихне и му каза: няма проблем. В момента, в който отвориш очите на слепите, накараш куците да проходят, изцериш, очистиш прокажените, възкресиш най-добрия си приятел и ти сам възкреснеш от мъртвите, ще повярвам в каквото искаш. Така че в този смисъл нашата вяра, тя наистина зависи от вярата ни в тези неща, че са се случили. Ако не са се случили, празна вяра е.
Защо вярваме в тях, ще се случи друг въпрос. Сега си говорим за Христос, какво Той казва за себе си, за да можем да се доядосаме, разбирате ли? Това е цялото нещо. Това, което Христос казва, казвайки аз съм светлината на света, това означава, че Той казва онези, които ме следват мен, лично мен. Не онези, които ме считат за духовен учител, ме следват. Вървят там, където аз вървя. Това означава, нали знаете да следваш какво е, да се откажеш от себе си и някой друг да те води. Той казва, те ще прогледнат, ще могат да виждат, ще знаят посоката, в която вървят. И отново, приятели, светлината какво е? Еми без светлина всички ще умрем. Растенията след тях и ние. Светлината е живот. Отново Христос прави тая алюзия. От хляба през светлината Той намеква за това, че живота е в Него. Живота, живеенето. Не е лесен за преглъщане. После смекчава малко тона. В Йоан 10 глава 11 стих 14 стих казва: аз съм добрия пастир. Ние, евангелските вярващи, обичаме да казваме пастир. Но аз нарочно казвам пастир, първо, защото това е правилното ударение на тази дума в български език, и второ, защото там Исус говори за себе си като овчар. Като пастир, като някой, който пасе овце. Но той не просто ги пасе. Знаете ли, много е различна концепцията за овцете в източния свят и в нашия тук роден свят. За нас основният атрибут на овчаря е гегата и овчарското му куче. Тоест, прости същества имат нужда да бъдат понабивани, построени. Трябва с твърда ръка да задържат овцете. И ние виждаме доста водачи, които така водят. С твърда ръка, с гега. Защото овцете са прости хора. Овцете са прости хора. Е много интересно изказване. Но е вярно. Мисля, предава всичко, което искам да кажа. Добре. Така е, овцете са прости хора. Смятат много хора други, които не са като овце, няма значение. Но вижте, Христос, в източния свят овчарството е друга работа. Нали, ония, които пият бира, ще кажат друга бира. Там овчаря не върви след овцете, за да ги такова с гегата. Овчаря върви пред овцете. И те познават гласа му, и той ги вика, и те идват. В известен смисъл овчаря събира овцете си през едно странно лично взаимоотношение, което има с тях. И той затова Исус казва: а познавам своите си, и своите ме познават, те познават гласа ми. Значи, той каза, аз съм добрия пастир. Добрия пастир, приятели, е, не изключва гегата, но тази гега, да ви кажа, в огромна част от случаите е за да пази от хищници, за да пази от нападения над стадото, за да опазва живота на овцете. И вижте думите му, аз съм добрия пастир, който дава живота си за овцете. И ако се сетите за една друга притча, в която Исус говори за това, че добрия пастир оставя, има 100 овци, и една като се загуби, оставя 99 в пустинята и отива да търси изгубената, дори с риск за живота си. Тоест самия Христос казва, и тук не има нещо страхотно, страхотно. Той казва, да, аз съм хляба на живота, светлината на света, но аз съм нежен, грижовен, внимателен, готов да даде живота си заради всяка една овца по-отделно, заради всеки един изгубен човек по-отделно, за да го позная, за да имам взаимоотношение с него. И тук имаме не еднократно, а имаме многократно издирване. Добрия пастир отдава живота си за овцете. Виждате ли, не е добрия пастир ще даде веднъж живота си за овцете. Не, не, не. Той посвещавал живота си на своите овце. Живота му е там, за да могат овцете му да са добре. Няма друг Бог в историята или друг претендираш да е Бог в историята човешка, който да говори за такова нещо. Пълно себеотрицание в името на онези, които го следват. До там, че да загуби живота си, източника на живота, за да може да има лични взаимоотношения с хората, които го следват и които спасява.
Ако има нещо, което прави християнската вяра уникална, ето това. Но продължаваме. Йоан 10 глава. Исус казва, отново 7 стих обаче, аз съм вратата и 9, който влезе през мене, ще се спаси. Аз съм вратата. Който влезе през мене, ще се спаси. Той тази казва, аз съм вратата на овцете. В известен смисъл той е и пастир, защото изгубва, намира изгубените. Но е и вратата, през която човек като влезе, намира спасение и пристан и покой. Вие чувате ли колко абсурдни са тия твърдения? Представяте ли си? Аз ще се погрижа за целия ти живот, ще те спася, ще дам светлина, ще те нахраня, никога няма да огладнееш. И като влезеш през мен, вярвайки в мен, като влезеш през мен, ще намериш спасение. Спасение от какво, бе? Спасение от какво? Спасение от окаяното положение, в което света се намира. Защото едва ли има някой, който е тук в залата, някой, който ни гледа, който да не е съгласен, че ако има дума, с която можем да опишем света днес, това е окаяност. Христос обещава за всички, които влязат през Него, да намерят сигурност, опазване на живота си, спокойствие и мир. Точно както овчиците притихват в кошарата. Вечер. Вратата е затворена. Хищници не могат да влязат. Те са намерили спасение. Той обаче продължава. Малко след това, в Йоан 11 глава, 25 стих, в една много драматична история, в която самия Христос плаче. Защото негов приятел е умрял. Той, разбира се, плаче не от безпомощност. Ние плачем, да ви кажа, пред смъртта, много често от безпомощност. Той не плаче от безпомощност. Той плаче, състрадавайки на мъката на онези, които обича. На страданието им. Защото самия Христос, вие знаете в тази история, той разбира, че неговия приятел е болен, но се забавя нарочно, за да може да, неговия приятел да бъде възкресен от смъртта и по този начин той да покаже истинската си същност, властта си и над смъртта. Но малко преди да каже ония думи, които ние само след седмица, даже кога е Лазаров ден? Друга седмица е Цветница. Лазаров ден кога бе? Там. Да. Съвсем скоро си напомним за тия думи, Лазар излез вън. Но точно преди да ги каже, Христос казва в 11 глава, 25 стих, аз съм възкресението и живота. Който вярва в мене, дори да умре, ще живее. Нещата стават ударни. Ударни. Аз съм възкресението и живота. Аз съм. Той не каза, аз мога да възкреся хора. Направете разликата. Той не каза, аз имам силата да възкреся. Той каза, аз съм живота. Не съм сигурен, че аз самия мога да разплета цялата дълбочина на това изказване. Какво значи някой да е живота? Но това, което ние знаем от същото, това Евангелие на Йоан. То започва с едни великолепни думи, че света беше създаден чрез Слово. И това Слово прие плът и живя между нас. И в този смисъл Христос, казвайки аз съм живота, Той казва, аз съм онзи, който създаде живота. Целия живот. И малко преди това, ако четете, ще видите как с едно подобно изказване той вбеси до толкова религиозните хора, ако себе ще искат да го убиват с камъни. Той каза, преди да се е родил Авраам, аз съм. Авраам е роден доста по-рано. Хилядолетия по-рано. Там Христос направи заявка за това, че съществува от века. Той го казва за себе си, бе. Как наричаме тия хора, които си казват аз съм Бог? Имаме специални места, където ги пращаме. Специални лекари, които се занимават с тях. И специални книжки, в които описваме.
Как са? Въпреки това, той казва, аз съм възкресението и живота. Който вярва в мен, който вярва в това мое твърдение. Какво значи да вярваш в него? Ми да вярваш в това негово твърдение. Да вярваш, че той е, който казва, че е. За което, приятели, нека се съгласим всички, дори ние, които го следваме. Така подредени тия неща си изискват вяра. Не малка. Защото заявената претенция е огромна. Заявената претенция е огромна. Той продължава, разбира се, няма да се спре. След като е казва, че който вярва в него няма да умре, а дори да умре, ще живее. Което е малко интересна постановка. Той казва в 14 глава на Йоан 6 стих: аз съм пътят, истината и животът. Никой не идва при Бог Отец, освен чрез мен. Сега да изследваме. Тук нямаме обещание, нито призив за действие. Не е и нужно, защото тук всички други опции са отрязани. И ако ме питате защо християнството не е като другите религии, много просто, защото неговият основател заявява категорична и абсолютна претенция по отношение на това кой е и по отношение на това, че освен него няма никой друг, който да е това, което той казва, че е. Ако ви стана витиевато, и на мен ми е витиевато. Той казва, аз съм пътят. Няма друг път. Тоест, откъдето и другаде да фанете, ще се окаже задънена улица. Няма да стигнете до там, където стигате. Това е огромно твърдение. Заплюва в сърцето, в лицето го заплюва. Исках да кажа, пробожда в сърцето и заплюва в лицето, но казах, няма значение. Заплюва в лицето днешния плуралистичен свят, който каза, кара всички да се обидят, защото това изказване е последното, което това изказване е политически коректно. То е арогантно и крайно и ни ядосва и ни е трудно да го приемем, че няма друг път. Няма Буда, няма хиндуизъм, няма ислям, няма атеизъм. Няма друг път, казва той. Аз съм истината. Чувате ли, те са членувани тия думи? Чувате ли ги? Пътят. One and only, единствения. Истината. Същата схема. Единствената истина. Няма друга истина. Няма такова нещо, казва Христос. Не аз. Той така твърди, за да ви ядоса. Казва, няма друга истина, освен моята истина. Светът днеска казва, всеки си има неговата истина. Христос казва друго. Разбира се, ние можем да го отхвърлим заради това и да му се ядосаме. След малко ще стигнем до там. Но накрая той казва, няма и друг живот, освен мен. Аз съм живота. И пътя съм, и истината съм, и живота съм. Всичко съм. Всичко съм. Няма друг път към Бога, освен чрез мене. Всички вие търсещи Бога, всички вие духовно търсещи, всички вие чудещи, колебаещи се, аз ви заявявам, казва Христос, че освен мене, извън мене, спасение няма. Вие, ако щете, вярвайте. Но аз ви го заявявам. И последните му думи в Йоан 15 глава към неговите ученици, тези думи между другото също са към неговите ученици, но последните му думи в Йоан 15 глава, той казва, аз съм истинската лоза, моя отец е лозаря, аз съм лозата, вие сте пръчките, който е съединен с мен и аз с него, той дава много плод, защото без мен не можете да постигнете нищо. Тук няма да влизаме в метафората за лозата, в това, че Израел е сравнен с лоза, на която Господ, и че всъщност Христос казва по този начин, аз съм истинския Израел, т.е. аз съм онзи, който изпълнява Божието обещание за спасение. Но просто искам да ви насоча очите към думите съединени. Който е съединен с мен, дава плод, без мен не можете да постигнете нищо. Христос, след като е заявил, че е всичко извън нас, той ни заявява, че е всичко и за нас, вътре в нас.
че без Него ние не просто не можем да намерим външно спасение и Бог, а без Него ние не можем да открием и да постигнем каквото и да е друго в живота си. Отделени от взаимоотношението с Него, не следвайки Него, ние сме за никъде. Отделени от мене, не можете да постигнете нищо. И това съединяване с Христос сякаш е последното, към което Той призовава учениците си през тези седем аз съм. Съединяване с Него. След което, знаете, Той отива, моли се за единството на църквата в 17 глава на Йоан, след което допуска, оставя се да бъде заловен, разпънат, умира и накрая възкръсва. Това вярваме ние християните. Ако Христос накрая не възкръсва, всичкото сега е Божва в работа. Големи приказки. Със същия успех и аз мога да изредя някакво неща, които смятам, че съм. Не наистина, бих могъл. Казахме си три групи хора, които ни слушат. Но тези от вас, които са близко до Христос, тези от вас, които знаят защо вярват в Него. А да ви кажа, приятели, ние вярваме по много причини. Ние вярваме, защото имаме достатъчно исторически доказателства и аргументи. Казвам достатъчно, за да вярваме, че свидетелството на тези хора, които са видели Христос, е вярно. Да се доверим на това, че някога, някъде един човек е възкръснал от мъртвите и това променя всичко. Ние вярваме и заради свидетелството на самия Бог, на Святия Му Дух вътре в нас. Заради личното ни преживяване с Него. Никой не може да ми каже, че аз не съм преживял Бога, че не съм го срещнал. Аз зная какво е да го срещнеш и да го познаеш. За онези от нас, които са го срещнали. Аз вярвам, че днес Христос и призива Му е повече от всякога силен. Съединявайте се с мен. Вярвам, че днес Той ни призовава на диваните си, в леглата си, в скришните си стаички, на работа, да се съединяваме с Него, да го търсим, да разговаряме с Него. Да Му разказваме сърцата си, да купнеем за близостта Му. Една от най-великите картини в Новия Завет, за мен лично, е тайната вечеря, на която любимия ученик на Исус, любим в смисъл на най-близък Йоан, е сложил глава на гърдите Му. Аз вярвам, че нашия Господ Исус ни призовава към такава степен на близост и интимност в взаимоотношението си с Него. Не само защото отделени от Него не можем нищо, но защото Той е светлината и хляба, и пътя, и истината, и живота, и в това близко, любящо взаимоотношение с Него ние откриваме всички тия неща ден след ден, ден след ден. Така че към тази група хора, може би по-голямата група хора, от нашите слушатели и зрители, моля ви, доближавайте се до Исус. Търсете Го всеки ден. Купнете, преследвайте Го. Не Го пускайте. Не оставяйте света, социалните мрежи, новините, дори генерал Мутафчийски. Да ви отделят, да ви отделят от сладкото общение с нашия Господ. Говорете Му, разказвайте Му, молете се, споделяйте с Него, търсете Го, търсете Го, търсете Го. Но онези от вас отдалечени, някога били в църква, после разсърдили се за нещо, разочаровали се, няма проблем, аз разбирам. Църквата има това свойство да разочарова често. Достатъчно да хвърлим един поглед в средновековието. Има доста разочароващи неща там, които църквата прави, мисли, говори. Няма проблем.
От църквата можете да сте разочаровани. От мен дори, от Венци е по-трудно, но от мен може да сте разочаровани. Дори от жена ми може. Не познавам такъв човек още, но и ведено гледаш. Но, приятели, има един, който никога няма да ви разочарова. И неговото име е Исус Христос. Вие сте чули неговите думи, познавате ги, били сте в среща с него, може би дори сте преживявали сладкото му общение. И аз днес искам да ви кажа, в неговото сърце няма присъда и осъждане за вас. Той каза, аз не дойдох да съдя света, аз дойдох да го спася. И ръцете му са отворени, точно както бащата на блудния син чакаше своя син. Една от любимите ми истории от Китай. Дали е истинска, не знам, но е чудесна. За един млад мъж, който прави нещо подобно на блудния син, взима част от парите на баща си, отива, изхарчва ги, изпада в трудна ситуация, пише на баща си и му казва, баща ми, искам да се прибера, но ме е много срам от това, което съм направил, от тръгването вкъщи до този момент. Срам ме е просто... И те моля, нали помниш вишневото дърво до гарата? Аз ще дойда с влак след седмица. Ако ме приемаш, по някаква причина, ако решиш да ме приемеш, вържи една бяла пандълка на дървото. Аз ще знам и ще сляза на гарата. А ако няма бяла пандълка, ще продължа с влака. И в деня човека взима, младежа взима влака, пътува и поглеждайки през прозореца преди гарата, вижда вишневото дърво, отрупано с бели пандълки. Искам да ви кажа, че Христос е така за вас. Дървото е отрупано с бели пандълки. Любовта му е голяма, безкрайна и никой не може да ви отнеме оттам. Бог е по-голям от всичките ви грешки. Затова, ако ще се връщате при някой, не се връщайте в църквата, не се насилвайте, върнете се при Христос. При светлината и при хляба, при пътя, при истината и при възкресението. Той ще възстанови всичко, което е било разрушено. Ще ви изцери и възстанови. И накрая на онези, които се чудят, търсят, които са ядосани от тия думи на Христос, не от мен. Аз просто чета какво пише. Но от Христос са ядосани, сърдят му се. Първо, моля ви, разберете защо ние християните сме такива опърничави. Ми защото нашия Господ, в когото ние вярваме, че Господ е казал, че Той е единствения. И ако ние приемем идеята, че не е единствения, спираме да бъдем онова, което Той иска да бъдем. Е, твърде често подходът ни е глупав. Твърде често е арогантен и твърде често е състезателен. Твърде често ни липсват едни други неща, които нашия Господ ни е заръчал. Крутостта, търпението, милостта. Признавам го това. От името на всички вярващи го признавам. Най-вече от свое. Но това не значи, че думите, които той, че вие не би следвал да се замислите дали това, което той казва е истина или не е. Защото всъщност големият въпрос не е дали хората сме калпави или не сме. Калпави сме. Големият въпрос не е дали църквата е правила абсолютни зверства през годините. Правила е. А големият въпрос обаче е това, което Христос твърди за себе си. Вярно ли е или не е? И искам да завърша с думите отново към вас, приятели, които сте ядосани. Търсещи, може би, не чак ядосани, не знам, на един по-умен човек от мене, значително по-умен. Кой е Степос Луис? Който казва следното нещо. Днес се опитвам да предпазя всеки човек от глупавото нещо, което хората често казват за Христос. Готов съм да приема Исус като велик морален учител, но не приемам твърденията му, че е Бог. Това е нещо, което не бива да казваме. Човек, който е просто човек и говори нещата, които Исус говори, не може да е морален учител. Той е или лунатик, наравно с онзи, който твърди, че е, например, яйце по панагюрски. Това е моя превод на Полчт Ек. Или е самия дявол пристигнал от ада. Трябва да решите. Трябва да решите. Или този човек е бил и все още е Божия син. Или е побъркан, или е нещо по-лошо. Можете да го отхвърлите като глупак. Можете да го заплюете или убиете като демон. Или можете да паднете в нозете му и да го наречете Господ и Бог.
но нека си спестим покровителствените небивалици за това, че той е бил велик учител на човечеството. Тази опция той самия не ни е оставил, нито имал намерението да го направи. За мен лично изглежда очевидно, че Исус нито е лунатик, нито зъл дух и съответно, колкото и странно и дори ужасяващо да ми изглежда, трябва да приема идеята, че той беше и все още е Бог. Искам тук да се помолим, приятели. Защото истината е, че трябва да направим избор за Христос. Дали е луд, а пък има доста интересни психологически изследвания на личността на Христос, които твърдят, че той е най-здравия психически човек, живял някога. По отношение на неговата увереност, балансираност, умението да реагира в различни ситуации, липсата на страх, но същевременно и наличието на страх и така нататък. Дали е луд, дали е зъл дух или някакво крайно зло, което идва за да ни отклони от истината, че всички религии отиват на едно място. От тази истина, за която някой ден изрично ще проповядвам. Или е, който казва, че е. Но това са трите ни опции. За съжаление, нямаме други. Той не ни оставя. Други. Господи Исус, аз днес отправям очите си на сърцето си към Тебе, насочвам ума си към Теб. Не като луд, живял някога. Нито като зъл гений. Някаква зла духовна сила дошла да заблуди човечеството. Колкото и странно и нелепо и неразбираемо да звучи, аз Ти вярвам, Господи Исусе, че Ти си нещата, които каза. Аз вярвам, че Ти си хляба на живота и Те моля, научи ме да го приемам. Вярвам, че си светлината на света. И Те моля, води ме, научи ме да Те следвам, за да ходя и аз светлина. Вярвам, че си добрия пастир. И Ти благодаря за това, че мен лично ме намери. Благодаря Ти за това, че мен лично ме откри, че ме срещна и ме спаси. И за това, че днес в Теб, скрит в Твоето сърце, аз съм на сигурно място. И че дори да умра, Господи, ще живея. Аз вярвам, Ти благодаря, Господи, че Ти си възкресението и живота. И че си пътя и истината и живота. Ти благодаря, Господи Боже, че мога да се съединя с Теб днес. Жив, изпълнен с надежда и да погледна света през различен чифт очила. Благодаря Ти, Господи Исусе, за това, че Ти възкръсна от смъртта и че днес, в този момент от историята, в 11:35, в тая неделна сутрин, Ти стоиш там, където сме, чуваш думите ми и отговаряш с надежда, изкупление, мир и свобода. Величавам Те днес и да се покланяме, Господи Боже наш. Скъпи приятели, тук е края на нашето събиране. Няколко неща, които бих искал да ви, с които да ви оставя. Моля ви, продължете да разсъждавате върху това, което Мишко ни говори. Моля ви, не спирайте да се събирате в домовете си, да намерите време, в което да с близките си, било от дистанция онлайн или ако в дома ви има още някой, да се събирате за молитва, за размисъл. Използвайте тези моменти, в които сме заедно за време на сближаване, обща молитва, размисъл върху живота, търсене на Бога. Благодаря ви за верността и даруването през последните седмици. Моля ви, продължавайте по същия начин щедро да дарувате дистанционно онлайн по начините, по които в първата страница на уебсайта ни долу вдясно може да намерите като възможност. Моля ви специално да обърнете внимание на децата си, ако имате малки деца, прекарайте особено време с тях, възползвайте се за онова, от това, което Мишо ви праща, Миша ви праща и други възможности за уроци, кратки видеа или по някакъв начин да прекарате време с децата си. Ако пък те учат онлайн и пред целия ден са пред компютрите, моля ви, непременно намерите време, в което да няма екрани, кои да работят, а седнете с децата си и заедно разговаряйте, обсъждайте. Нека това да бъде време на сближаване, време на близост и топлота. Господ, нека да ви благославя, моля ви, непременно да
попълнете анкетата, която сме ви помолили. Ще изчакаме до сряда тази седмица, след което ще обработим информацията. Бъдете благословени, хубава седмица, мир и благодат. Амин. Мир и благодат в живота ви. На всяка болка, в тътена на всеки страх, виждаме брилянти, мрака да блестят. И дори лъжите в мрака да ни обсаждат, да крещят, те са просто вятър, няма да ни победят. Огън сме, сме край на нощта, избрани сме да победим, и като брилянти мрака да блести. Коленичи, всеки демон ще се спре, дори и планините пред нас ще станат на поле. Всяко зло ще коленичи, всеки демон ще се спре, дори и планините пред нас ще станат на поле. Да блести, о, мрака да блести, о, мрака да блести, о, мрака да блести, о, мрака да блести. Надвиле много други, но в нас живее духът. Чрез любовта му ще победим, до край чрез Бога ще усвои. Страхът надвиле много други, но в нас живее духът. Чрез любовта му ще победим, до край чрез Бога ще усвои. До край чрез Бога ще кръв сме, край на нощта, избрали сме да победим, и като брилянти, и като брилянти, и като брилянти, и като брилянти, мрака да блести. Благословени и да имате хубава седмица. Ще се видим следващата неделя по екраничи, на вашите малки екрани. Обичаме ви и чао!